На най-низкото ниво има, разбира се, нужда от повече инспекция. Това е, по популистки не е, не е добре, защото ясно е, че а ще се загубят много гласове, ако масово започнат да се спират коли от движение или екоинспектори обикалят кварталите, които са най-замърсени и губяват жилища, които горят въглища или отпадъци и така нататък. А, но по- Глобалният проблем е, че всъщност в България все още има изключително висок процент енергийно бедни домакинства и те не могат да си позволят нищо друго, освен това, което горят. И вместо тази енергийна бедност да се бори чрез промяна на източниците на енергия, например газифициране или електрификация, напротив, енергийните субсидии все още облагодетелстват купуването на, на дърва и върлища. И тъй като качеството на дървата в България е много ниско, много от тях са мокри, тъй като не се съхраняват а, в специални складове, за да изсъхнат преди отоплителния сезон, а, хората са принудени, всъщност са, а, имат мотив да купуват точно такива дърва. Те са по-ефтини и по-изгодни, колкото да използват газ и, а, и електроенергия. Години наред се говори за газификация, за субсидиране на газификацията. Има една европейска програма Дезире и това. И с това си останахме. Затова и процента домакинства, които използват газ в момента, са около 50 000, т.е. 2,5% от населението. Това е, е, е изключително малко. Ние сме на дъното в Централна и Източна Европа по това, по това отношение. А, освен това, а, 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 масово хората се отказват от топофикацията, защото там. Поради лошото финансово състояние, заради огромните зароби по, по мрежата. Реално няма как топофикация да, да намали тези изградни инсталации, допълнителните такси, с които всъщност е на командно дишане, това ядосва хората, абсолютно разбираемо, и те преминават или към дърва и въглища, където може да се горят такива, или към електричество. И за това нито цената на електроенергията може да се повиши. Нито може да се премине към, към някакъв урязване на субсидиите, защото хората просто иначе няма как да оцелят в много, много места в България. Така стигаме до въпроса за повишената от 1 октомври, цена на природния газ. Там има два големи проблема. Изведнъж, след като дори и президента Тръмп пред ОНЕ каза, че това е голям проблем с 100% газова зависимост на държави в източна Европа, между които и България, изведнъж България реши да се възползва от възможността, която Европейската комисия и даде, и да изпрати делегация, как звучи само, в Москва, за да договори цените с Газпром. Първо, защо? Толкова години се стигна до сет същия процент, 100% газова зависимост. И нищо друго. Този въпрос ще отнеме, може би, часове за, за да се отговори, но, а, може би, най-важният проблем е винаги било липсата на политическа воля и нежеланието на, на редица правителства а, да работят по стратегическите проекти. Ние сме говорили редица пъти. Ато, Селексия ще каза, просто Газпром им плаща на политиците. Да, смисъл, ние, ние наричаме в Центъра за следене на демокрацията това завладяване на държавата и случая завладяване на институциите, държавните институции, не само Българгаз, Газ, но енергийното министерство, регулатора не, не работят за диверсификация. Българгаз Газ на практика презъби <laughs> се съгласи на тези преговори, защото няма избор. Формално е задължена да седе на масата с Газпром, да предоговори. Дългосрочния договор. Защото иначе Европейската комисия може да наложи Глоба, всъщност на Газпром. И за това руската компания предложи на, на Българ Газ да се седне на маста. А, а, какво ще се случи от там нататъка? Е, а, София е, е неясно, но, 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 така се каже, а, моето мнение е, че Българ Газ няма да иска предоговаряне на цената. Значи, както се казва на руски, заед се страшил се. Да, да, именно, именно и. Тъжното е, че а, в момента има уникална възможност да свалиме цената поне до нивата на цените в а, Чехия или в Унгария или Словакия. Но няма да го направим, защото а, има едно убеждение, което е грешно в Газ, че Рус, Русия в момента ни дава най-добрата цена, която е възможна на пазара. А, това може да е така предвид обстоятелствата на петролните пазари в момента. Обаче, ако се предоговори самата формула на е, е. на цената, в бъдеще в ние може да се възползваме от едни много по-изгодни условия. Например, да, не, да нямаме дългосрочно дългосрочен споразумение, а, а България да купува краткосрочни продукти на борсови цени, а, чрез търгове, например. Никой не говори за това, че. В момента Централна Европа, същите тези зависими от Русия страни, купуват около половината от своя газ на спот цени. Тоест, цената се определя горе-долу ден за ден и е свързана директно с някои от най-ликвидните борси в Европа. Включително тази в Холандия, която според мен е най-доброто решение за България. Също. Обаче, Българгаз не иска и да чува. Впрочем, днес заместник-министр, председателя Валерия Симеонов по България ОНР казва, ами, имаме надежда, освен това не е чак такъв голям проблем цената на природния газ, няма такова е, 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 относително влияние върху економиката. Общо взето, сякаш настроенията са наистина да не, да не дразним руската мечка. Точно така. И, и плюс това има и, и един допълнителен казус, а това е турски поток. Българското правителство отчаяно се опитва да убеди Газпром Турски поток 2, втората линия да премине през България а, на път за Сърбия тъй като това ще така, така се каже, ще оправдае концепцията за Балканския хъб а концепцията за Балканския хъб е строене на доста тръбопроводи и компресорни станции на територията България а, с единствена цел не е реално да се превърнем в а, тър... как да кажа, център за търговия mm -hmm. на, на газ, а, а да се освоят едни пари. За строителство. Да, защото а, става въпрос за 2 милиарда евро. Това, ако се изпомняте, е точно 50% от българския участък в, на Южен поток. А, тези 50% трябваше да отидат към 5 фирми, свързани с правителството. Тези фирми бяха доста ядосани от това, че Европейския съюз забрани Южен поток да се строи в България. Говорите за български фирми. Да, и български, за... за български и за... фирми. С руски разбира се и за руски фирми, които, които така или иначе не, не могаха да участват, защото бяха под uh -huh. американски и европейски санкции. Но тези български фирми отчаяно търсят начин да, да заменят Южен поток. И просто един турски поток, две през българската територия. Uh, би бил uh, абсолютно изгоден за тях. За това всички останали альтернативи, включително интерконектора Гърция и България, остават на заден план или не с такъв голям приоритет. Те се спират, господин... Те вървят ми, някак си мъчно... Какво значи? 15 години няма интерконектор. Да, няма. И, но Само, това да... е целта, да. Така или иначе няма, няма конкуренция на руските да. газови доставки. А, всичко ще ще бъде цветя и ерозия, ако Доналд Тръмп пред ООН не беше казал. Ние не гледаме добре на тези държави, и това беше и цитирано и от Бойко Борисов, които внасят руски газ. Аз бих, аз бих интерпретирал по друг начин а, изказването на господин Борисов. По-скоро той се опитваше да намери начин да оправдае идеята за създаване на Балкански хъб. Като подтекста там е, че всъщност, понеже, понеже Балкански хъп е наистина руски газ, под една нова форма, а, а, ето на, той смята, че ако в България идва течнен газ от Египет, азерски газ през IGB и от местен а, а, източник, ние ще изпълниме желанията на господин Тръмп. Реално, хъба обаче най-вероятно ще пренася само руски газ, т.е. нищо няма да се промени, ние ще продължим да бъдем 100% зависими, но по-страшното е, че вече няма да а, имаме този лост на влияние а, като транзитор на руски газ, който в момента имаме. Защото ако руският газ през Трансбалканския тръбопровод от Украина и Румъния спре, то тогава ние ще загубим транзитни такси. Новите транзитни такси, които ще получаваме, са доста иллюзорни, защото не се знае къде точно ще отива този газ. В Сърбия няма потребление, достатъчно за да оправдае mm -hmm. това. В Унгария също. А, Унгария вече си има собствен начин да, а, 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 да купува газ, а именно през борсите mm -hmm. в Виена и в Западна Европа. Тоест не е ясно къде ще се продава този газ? А, и, и стигаме до, до извода, че всъщност най-вероятно може да се стигне до там, че ние ще си купуваме нашите 3,3 милиарда кубични метра годишно от Турция, т.е. руски газ от Турция и всички, всичкият транзит, който до сега сме имали ще изчезне, от което ще загуби Българ Трансгаз, а Българ газ ще стане още по зависима от газплан, защото в този момент не само, че ще трябва да купува руски газ, ами ще трябва да купува и азерски газ от гръцкия интерконектор. какъв е ефектът от това. А няма да, да бъде... има къде да го продава. Идеята ми е, че ние трябва да си запазиме тази ключова позиция. А, место, на а, да... да, вместо а, едва ли не е да молиме Газпром Турски поток да минава през България, ние трябва да настояваме да се запази сегашните условия по транзита, а да настояваме само предоговаряне на цената. А, а, не може да се обвързва транзита с цената. Това са две различни дейности. Едната дейност се, у, у, се управлява от Bulgar Трансгаз, а другата от Българ Газ. Двете компании, както знаем, са разделени. Те не трябва да, да си сътрудничат изобщо. А, а Булгаргаз реално казва в началото на преговорите, че нашата позиция по цената на газа ще зависи от това дали Газпром ще, ще докарва газ през турски поток или през, през трансбалканските трупове. Това за мен е абсурд. Самота, самата идея, самата концепция за, за, за подобна сделка противоречи на европейското монополно право.